Господин Младенов, още не са отминали емоциите от мача от турнира за купата на конференция срещу Зоря. Разговаряме около 10 часа след като преспахте, ако ще сте спали след това напрежение. Като върнете лента назад, какво виждате? Първо, да, прав сте. Не съм спал. По принцип аз след мачове, независимо крайния резултат, трудно заспивам през нощта след матч. Как бих анализирал матч? Едно отлично първо полувреме, в което трябваше задължително да отбележим гол. Това не се получи. Необичайно за нас. Слаби 20-25 минути второто полувреме, където дадохме възможност на Зоря да повярват, че могат да измъкнат нещо. Отбелязаха ни гол, който ние не можахме да върнем, да изравним, оттам и да победиме. Направихме всичко възможно и с смените, които успешно се включиха. Имахме ситуации, които можехме да отбележим. Имахме ситуации за наказателни удари, доспа. В два момента имахме един момент, който топката беше насочена към Кайседо. И техен защитник с ръката промени посоката на топката, беше последен в защитата това. Това се наказва с червен картон. Ситуации, които вътре в наказател поле. Не се умяхме да се възползваме и да отбележим и да вземем точка поне от този матч. Доколко виновен е съдята, че ЦСКА загуби? Аз не мога да... и не искам да се оправдавам с съдята, защото де-факто вината си изцяло в нас. Аз просто потвърлям някакви штрихи такива, които де-факто са оказват влияние на крайния резултат. Така че с съдята аз не искам да се занимавам, но ние тези 25 минути второто по време просто не нямаше на терена. Ние тия 25 минути загубихме контрола върху матча, защото цяло първо по време ние контролирахме, ние бяхме половината на противника. Те много рядко стигаха близко до нашето наказателно поле. Почти цялото време, игрово време, ние нападахме. Изключително ефикасни и активни бяхме по фланговете. При центъра, чрез централна нападателка Кайседо и Кери, там нещата не се получаваха. Второто по време, пак казвам, тия 25 минути се оказаха фатални за нас. Как си ги обяснявате тези 25 минути? Няма обяснение сега. Ние можем да говорим всичко, но това е футбол. Това е футбол. Противника стана по-агресивен. Ние отстъпихме от пресата, която цяло първо по време провеждахме и това беше, аз така си го обяснявам, това беше така негативното в поведението на моя отбор. Връщането назад и оставане, и оставихме инициативата на противника, те се възползваха. От един тъч там подценихме ситуация, която им дадохме възможност да отиграят, да изпълнят тъча, да отиграят и да не срещаме човека с топка, да го оставяме до шутира в очертанията на вратата. Това е основно. Това си го обяснявам по този начин. Има още 9 точки след изиграда в тази група. До колко шансове останаха в ЦСКА? Шансовете са минимални, почти нищожни. Не знам да ни кажа, че нямаме шанс. Но ние сме ЦСКА. Ние трябва със всеки един противник да излизаме да се надиграваме. Ние трябва да излизаме да атакуваме, защото ние сме отбора и това е в ДНК-то на ЦСКА. Да атакуваме, да се надиграваме и да правим всичко възможно да печелиме, да, мачовете по всякакъв начин. Така че това е менталитета, който искам аз да вкарвам в ЦСКА. Менталитет на победител, характер на победител. Да видя, когато резултатът е негативен, отборът да реагира по различен начин. Да, вчера се получи, но то в последните минути. Накрая бяха много, много малко времето беше, което ни оставаше, ние реагирахме и с смените. Оказахме някакъв финален натиск, но той беше така повече хаотичен и естествено съдийските решения притъпиха с времето така агресията и скоростта, която искахме да провеждаме в последните минути. Особено когато променихме с двамата страна на пати. Как си обяснявате този резултат Бодю Глимт Рома 6-1? Ами ето пак ви казвам, футбол е, то каруцата като се обърне пътища много после. Така че аз не знам, не съм гледал матча, ще имам възможност да го гледам, защото имаме матч с Бодо, така че ти първо ще видя какво е станало, що е станало, по-точно да видим отново противника също, който ще играем, а ние ще играем и с двата отбора. Все пак ЦСКА постигна немалко в Лигата на конференциите този сезон.
Като че ли като с вашето идване Христо Стоичко стана много активен и надъхва отбора в социалните мрежи. Вие се чувате редовно с него. Колко помага неговата подкрепа на отбора? Изключително много. Неговото присъствие, когато дойде тук на Панчарело и влезе в съблекалната сред футболистите, даде голям импулс. Думите, които каза, много, много човешки и точни думи, които сподели с състезателите. Това беше едно допълнително самочувствие за футболистите да се докоснат до Христо Стоичков и да разговарят с него. Христо Стоичков е богатство за ЦСКА и за българския футбол. Така че присъствието му в ЦСКА е изключително важно. Чужденците в тима съзнават ли каква личност е Стоичков за световния футбол и за ЦСКА по-конкретно? Разбира се как. Има ли някой, който да се занимава с футбол и не знае кой е Христо Стоичков? Така че всички го познават, всички бяха възхитени от неговото поведение, от неговата човещина. И думите, които използва, бяха изключително силни и мотивиращи. Вие започнахте пети си престой в ЦСКА преди 3 месеца. С каквото е по-различно от предишните? То разлика няма. Целта е винаги една и съща в ЦСКА. Бих казал, те са три момента в ЦСКА, от тия пет, три момента, които са идентични. Идентични. И първото ми влизане в ЦСКА, първата шампионска титла с Васил Бошков и после с Томов. Единия път, не говоря за втория път, където беше без паричие и там от нищото създадохме отбор, който се противопоставяхме тогава на Лудогорец. Така че тези моменти са идентични. Единия случай с Васил Бошков, втория случай с Томов. Единият от двата случая, този позитивния, където всичко беше на ниво. И сега е третия случай, където има стабилност в клуба. Има хора, които взимат правилни решения, има организация, има стабилност във всяко едно отношение. Така че не виждам някаква промяна. Да, на мен ми се иска, на всички фенове ни се иска да имаме нов стадион, работи се по този въпрос. Естествено, след като инфраструктурата се подобри, направим нов стадион, тогава вече може да се влагат и повече пари в селекции, за да могат да настигнем всички останали силни западноевропейски страни. Бил сте треньор на ЦСКА при различни собственици. Васил Бошков, Том, фирма Титан, лицето на Димитър Борисов Иванов и сега Илиша Ганчев. Как бихте описали работата си с всеки от тях? За Титаните или хубаво, или нищо. Затова предпочитам да замълча. За останалите и при Томов, и при Васил Бошков, и при Гриша Ганчев има стабилност, има ред, да има дисциплина. Отново това, което винаги е съществувало в ЦСКА, ред и дисциплина в тия три собственика съществува. ЦСКА е, може би, реално първият ви клубен отбор, с който се работи. Да, така старта ви в Беленезеш, но там бяхте за много малко. Мислите, че може да остане последния отбор във вашата кариера? Един Господ знае. При всички положения няма да спра да бъда треньор и да ви бъде последния клуб. Може да бъде последното ми пребиване в ЦСКА, но не и последния ми клуб. Сигурен съм в това, защото имам мотивацията, имам хъса и искам да продължа да бъда треньор. ЦСКА доста често се сменя треньори. Не е ли време най-накрая един треньор, особено легенда като вас, да остане за по-дълго време? Ами, това е правото на ръководството да взима решението, но оговорката, която имаме, надявам се да, както аз, така и от страна ръководството, да се изпълни в тия две години, да имаме възможността да надграждаме и да направим отбор, който да надделе на Лудогорец и отново да станем шампиони. Това е целта. Не искам да се взимат такива решения под напрежение или да излизаме от релсите и да взимаме неправилни решения, така че мисля, че в момента работим в екип с ръководителите Гриша Ганчев и Дани Ганчев. До този момент се разбираме перфектно. Има единомислие между нас и надявам се така да продължим до края на договора. Какви бяхте изискванията ви, когато поехте ЦСКА през 2002 година и сега това лято? 2002 година ЦСКА 6 години беше ставал шампион. Аз излезах от една ситуация в национален отбор. Всички си спомнят тежка загуба от Чехия. И това беше много критичен момент за моята кариера. Защото още един провал и излизах от тренировството 100%, ще ми се затворят много врати. Затова тогава
това, което имах като изискване към Васил Божков, той ми ги осигури на 100%. Даде ми пълен карбланш. Не само върху спортническата част, ами и малко повече. Даде ми възможност да разгърна потенциала си и му благодаря изключително много, защото от този момент нататък започна моя растеж. Даде ми възможност да взимам много важни решения. Много важни решения. И до ден днешен аз, където и да отида, условията са ми едни и същи. Пълен карбланш спортно-технически. Аз с финанси никога не съм занимавал, не искам да занимавам. С какво вие се променихте в последните 20 години и с какво ЦСКА се промени в този период? Нормално е човек с годините да придобива по-голям опит, да бъде по-мъдър, да взима по-правилни решения. Това напрежение, което е имало в предишните ми години, в началото като треньор, вече го няма това напрежение, защото с опита и тази независимост, която имам, ми дава възможно трезво да разсъждавам, да не се притеснявам от уволнение и от критики и така нататък. Защото през моята кариера имах много такива критични моменти, много бях атакуван. При всичките ми престои в ЦСКА, къде е правилно, къде е неправилно, и то организирано атакуван, за да мога да ме съборят и така нататък, но не успяха. Всичко това ми даде и макали, даде ми така едно самочувствие, което в този момент ме запазва изправен и здраво стъпил на земята. Отите титли на ЦСКА през новия век, вие сте спечели от две като треньор. Какво ви липсва най-много начало на червените? Това, което ми липсваше, мисля, че сега го прибавих. Успешно представяне в евротурнирите, но това не е края, това е началото. Предстоят ми още битки следващата година, международни мачове, така че ще имам възможност да надгърда върху това, което постигна до този момент. Да увелича победите, да увелича спечелените точки в евромачовите и да отидем още по-напред, отколкото сега. Страдате ли още за отнети лиценз през 2008 година и докъде може да стигне ЦСКА с онзи отбор, който не загуби нито една среща за цял сезон? Много трудно е да гадаем и докъде би стигнал, но оня отбор беше перфектен отбор. Аз го определям, дори имам снимка в моя сайт, където съм написал непобедимите. Това беше отбор наистина непобедим. Целият шампионат и нямахме загуба. 26 победи и 4 равни. Това беше отбор изключително много добре обмислен, селектиран и като схема на игра, до най-малки детайли бяхме изчистили всичко. Отбор, който знаеше кога да пресира, знаеше кога да даде предимство на противника, за да могат да се възползваме, да открият пространство отзад в линията на защита и да с бързина и острота в крайната фаза на атаката да ги матираме. Отбор изключително грамотен, обигран и тактически грамотен, бих повторил още веднъж. С опитни и не толкова опитни, но млади, с много така качества състезатели. Отбор, който мачкаше вътрешен шампионат и аз съм твърдо убеден, че ние можем да стигнем далеч с този отбор. Представянето на ЦСКА в първенството е впечатляващо до сега, говоря за този сезон. Има само една грешка срещу Славия в последната минута, когато получихте гол. Какво ви коства да накарате тима да бъде толкова в постоянна бойна готовност, казано по-армейски, да е толкова ефективен? Ами, нека да си спомниме как започнахме. Как започнахме, както в Лигата на конференции, така и във вътрешния шампионат. В какво състояние беше ЦСКА и в какво състояние в момента. Аз изискам от състезателите и от отбора като цяло и от моя екип постоянство. Все още не мога да го постигна това постоянство. Имаме силни моменти, изключително силни моменти, имаме и слаби моменти, имаме моменти, които се разколебава в определени мачове. Така че пред нас има време, което върху тези неща трябва да работим и да надграждаме. Особено след зимната подготовка, аз искам да видя още по-силен ЦСКА. През 2008 година завършихте без загуба. Реално ли това нещо се повтори? Не знам. Не знам дали е реално, ако пак казвам, че всичко е възможно, защото сме ЦСКА. Ние, пак повтарям, където отидем, трябва да играем за победа, независимо срещу кой. Ви видяхте дори срещу Рома, ние тръгнахме да се надиграваме и до 3 на 1 ние бяхме равностойни, дори второто по време, 20 минути, бяхме по-добри от тях. Както и сам Мурино каза, че до 3 на 1, до изгодната наш създател, ние сме били живи и то точно така беше. Така че ЦСКА ще продължи възходящото се развитие и дай Боже да успеем
с всичко, което сме се заангажирали. Казахте, че след 2 години най-късно ЦСКА трябва да бъде шампион. Възможно ли е триумфът да дойде още този сезон? За този сезон не мога да коментирам и да категорично да заявявам, но мисля, че 2 години за мен ще бъдат напълно достатъчни и ви гарантирам, че ако не втората, третата година ЦСКА ще бъде 100% шампион. Една от големите дискусии в ЦСКА беше колко добре са подготвени футболистите през лятото. Какъв отбор заварихте всъщност? Ами всички сме свидетели какъв отбор заварихме. Аз отново ще се върна, спомнете си в мача с Липае. И двата мача, и тук и там, втория мач аз го водих. И вижте сега в последния мач, с който ние играхме, и в шампионата, и в лигата на конференциите, състоянието, има ли разлика или няма. Има ли нужда ЦСКА от още нови попълнения, на кои постове? Всеки отбор има нужда от подобряване. Няма треньор, който да ни желая по-добър лиг и по-добри футболисти. Работиме в тази насока. Да, има постове, които можем да усилим конкуренцията и трябва да го направим, но с времето, бавно, защото не искам да бъркаме в привличането на който и да било. Не искаме да имаме пълнеж, искаме да имаме качество. Така че по всяка вероятност зимата ще вземем само един футболист. Ако се появи такъв футболист, ние имаме наблюдение върху няколко футболисти, но не винаги може да се привлича даден футболист. И така ще работиме. Където имаме нужда, ще привличаме, разговаряме с собствениците. Пак казвам, че да имаш такъв собственик като Гриша Ганчев и Даня Ганчев, хора, които толкова години са врели и кипели във футбола, е много лесно да се работи. Най-силните мачове на ЦСКА безспорно са в лигата на конференциите. Има ли известно подценяване на двубоите в България? Абсурд. Нямаме право да подценяваме. Нямаме право да подценяваме. Аз преди малко казах, че това непостоянство в определени моменти, в определени моменти от мачовете, както последния мач видяхте 25 минути ни липсваха и те се оказаха фатални и решаващи. Това е един пример, който ще дам на моите футболисти, че ние не трябва да се лишаваме от това постоянство. Не мога да го нарушаваме това постоянство, защото де-факто в определен момент тия ситуации се оказват фатални. Защото ЦСКА трябва да побеждава, защото това постоянство ще ни донесе титлата. Като казахте за примери, преди мача с Виктория Пилзен пуснат съблекалните клип от двубоя с Блекбърн през 2002 година, 19 години са минали от тогава. Как го решихте? Знаете ли още, че не стигнаха няколко минути за може би четвърти гол, който можеше да отстрани англичаните? Знаех много добре. И ние тогава упражнихме голям натиск, но пак съдийско решение, ако спомняте, Велизар Димитров беше изгонен и наказан. И отново притъпиха така нашия штурм към противниковата врата. Как се сетихте за този матч? Ами сетих се, защото имахме нужда от това, имахме нужда от нашите фенове, те присъстваха, благодарим още веднъж. И имахме нужда от такъв стимул, да им се покаже нагледно, че тук вкъщи ние командваме, ние диктуваме и ние наделяваме. Ние трябва да даваме шанс на противник. Дори в крайно негативен развой на матча и резултат, негативен резултат, ЦСКА е способен със своите фенове, с 12-ти играч, да победиме всеки. И те го видяха тази цялата и всички игрови ситуации. Поведението на феновете им показаха, поведението вътре на играчите, всичко това беше изключително мотивиращо. Какво не е важното качество, което трябва да притежава един треньор? Вие вече сте с много голям опит. Вижте какво, психологията е изключително важна. Да достигаш до душата на самия състезател. Второто, което е много важно, да имаш футболни очи, да дирижираш самия матч, да знаеш кога, как трябва да реагираш във всеки един момент. Всичко това е знание, което с годините са трупа. В старта на вашата кариера вие сте бил на стаж при Свен Горан Еликсон, на Риго Саки и Феликс Магат. И Робсън. Тук пропускате и Робсън. И Боби Робсън. Боби го прости. Да, лека въпрос. Какво научихте от тези хора и дали сегашните млади треньори правят като вас? Имате ли представа? Нямам представа, защото доста, почти цялата ми кариера, 90% премина в чужбина. Нямам представа нашите треньори къде ходят и как се обучават. Но аз имах възможността
да отиде да се обучавам от такива величия. Вие всички журналисти знаете Мориньо как се е учил от именно такива величия, като Робсън и всички треньори, които са минали край него и са работили с него, когато е бил преводач. Взел съм от всеки един по нещо. От всеки един по нещо, да не кажа от всеки един по много. Но най-голяма възможност имах при Ари Госаки. Илия Полов, Бог да го прости, лека му пръст, плати ми престоя в Атлетико Мадрид, цял месец стоях там. Имах възможност да присъствам на всяка една тренировка. Имах възможност да присъствам на разбора на матч. Допуснаха ме абсолютно до всичко. Павлов утре беше спортнически директор тогава. И имах възможността да бъда на една педя разстояние от Ари Госаки, да чувам какво говори по време на тренировка, да чувам какъв разбор прави. Изключителен тактик, знаете, той направи революцията четиримата в линия. Изключителна личност, присъствието му, като влезеш в съблеканата, муха да бърнеш, се чуваш. Такъв авторитет, такова уважение към него. Един титан във футбола. Вие сте един от големите радетели да се смени статута на българския треньор и той да бъде по-защитен не само когато подписва договор с чуждестранен паспорт. Не оставате ли обаче като глас в пустиня? Аз съм изключително разочарован от колегите, не от всички, много са малко, които продължаваме да се бориме, именно да се промени статута на българския треньор, защото променяйки статута, ние ще се изравниме с всички западноевропейски треньори. Договорът ще стане договор, наистина договор, който трябва да бъде изпълним на 100% и положително и в негативно развитие на кариерата на един треньор в даден клуб. Това нещо все още не успяваме, защото нямаме подкрепата от президента на Българския футболен съюз. Човек, който беше в кухнята на професионализма, Боби Михайлов. И нехайства в това отношение. От нас с безразличие. Бих определил и друго. Малко по-гръб ще бъде, малко по-краен. Не искам българските треньори процента на мишоците да се увеличава българския футбол. Защото има много такива в българския футбол, които са готови за каквото и да било само и само да станат старши треньори някъде. Обвинявам и футболния съюз за това безогледно поведение и отношение към българските треньори. Не може да има лицензоносители. Това е скандално. Това е престъпление спрямо всички треньори и българския футбол. Всички знаем колко лицензоносители има в клубовете. И се подминава с лека ръка. Старши треньора е голяма фигура. Ако те не го знаят, аз да им го кажа. Всичко зависи от старши треньора. Над старши треньор е само собственик. Всичко останало се върти. Всичко останало е по-точно. Помощен персонал на старши треньора. И всички трябва да работят. Каквото им се разпореди от старши треньора, трябва да се изпълнява. Тук обръщаме пирамидата обратно. Слагаме, по-точно да приключим с това въпрос, че почвам да дигам децибелите. Да поговорим пак за един ваш колега, който ви е приятел отдавна. Около мача с Рома говорихте с Жозе Мориньо, който показва огромно уважение и към вас и към ЦСКА. Бихте ли разкрил нещо от разговорите, което няма да е тайна за публиката? Аз накрая му благодарих за поведението, за отношението. То беше впечатляващо да стои на скамейките, да ме чака там известно време да се появя. След това дойде в съблекалната и така нататък. Аз му благодарих естествено за вниманието и за уважението, което демонстрира. И той ми отговори елементарно и просто. Той каза, ти беше един сеньор в моя роден клуб и моя роден град. ЦСКА подкрепи Димитър Бербатов, на когото сте бил тренер в национални отбори. Той вкара първия си гол на легендарния Петър Шмайкел в Копенхаген. Бил сте си отборник и съперник на Борислав Михайлов. Вашето лично мнение, за кого бяхте и защо на Конгреса на футболния съюз? Бях за Бербатов, бях за промяната. Както всички останали, които милят за българския футбол. Да, Боби Михайлов пак ще се върна отново. Аз не искам да нападам, не искам да обвинявам и да ругая. Не съм такъв тип човек. Аз казвам нещата директно, това, което мисля за определените хора. Бях за промяната и продължавам да съм за тази промяна. Ако тя не се осъществи и Боби Михайлов остане и продължи да управлява, всички тия неща, които ги споменах преди малко и много други неща трябва да промени. Какво трябва да се промени в БФС?
Без значение кой е ръководител. Ами, на първо място ми идва собствениците на клуба не трябва да бъдат в изпълкома. Елементарно и просто. Защото всеки дърпа черката към себе си. Елементарно и просто. Да се осигури стабилност на треньорите, да се примахне всичко това нещо, което витае около треньорите, като лицензионосители и всичко, което бие по авторитета на българския треньор, защото знаем много добре, някои собственици използват треньорите като изтривалка. И накрая, една от ахилесовите пети на българския футбол са качеството на стадионите. Ще доживеем ли да видим нова българска армия? А и не само. Заел се много сериозно Гриша Ганчев и вярвам, че ще успее. Имаме пълното доверие, както и феновете трябва да имат пълното доверие и трябва да го подкрепим в това начинание. Знаеме какъв характер е, знаеме какъв цикар е, така че сигурен съм, че ще успеем, защото инфраструктурата в българския футбол, терените, както стадионите, които играем официални мачове, така и терените, на които тренираме, инфраструктурата във всеки един клуб е на много, много ниско ниво. На много ниско ниво. В това отношение аз много пъти апелирам към държавата, но и там нищо не получаваме. Особено ЦСКА. Не само, че не получаваме, а даваме. Ние сме единствения клуб, който плащаме наем. Могат на клубите да дадат по 14 милиона, на други по 25, на трети по 48 милиона, а ЦСКА само взимат от ЦСКА. Всеки един собственик би избягал от тук. Затова е вълна на Гриша Ганчев, че отстоява, стои, държи. Аз много пъти му казвам, че е куча марка и той е наистина такъв, като захапи не пуска и така трябва да бъде. Но това отношение трябва всички фенове и всички ние да го подкрепяме и да стоим твърдо зад него. Инфраструктурата трябва да се подобри, защото отиваш в Черно море и играеш на разорана ливада. Какъв футбол можеш да покажеш? Естествено, че там вече качества на отборите се изравняват. В това отношение, пак казвам, че държавата може да помогне изключително много, за да може да се подобри инфраструктурата на всички спортни бази. Господин Младенов, благодарим за това интервю. Надявам се, че при следващото вече стадион Българска армия ще започне да се строи. Дай Боже!